Това е специалното студио на Събуди се, а България избира своите нови 240 депутати. Ще бъдем заедно до 12 часа. А в студиото при мен вече са двама актьори, които нямат нужда от представяне. Лилия Маравиля и Риней Константинов. Казвам добро утро и на двамата. Добро утро. Приятно. Добро утро. Успяхте ли да гласувате? Първо да ви попитам. О, аз още не. Още не рано. Те първо имам цял ден да върша неща. И... Аз обикновено към край на деня тогава гласувам. Но ще гласувате задължително. Ами да, аз винаги гласувам. Ние ясно съм. Аз гласувам обикновено ранния следобед. До тогава ми се въртят някакви неща в главата. Не, просто имам други работи, но винаги. И моля ви, тук е момента, колкото и да звучи като 100 пъти казвано обръщение, 100 пъти клише, да отидат всички да гласуват. Да кажат какво искат, за какво става дума. С гласуването да подкрепят, извинявайте, да подкрепят надеждите си или да за пореден път да се обнадеждат. Да останем недоволни, обнадеждени, госпожо. Не, имах предвид, че имат и тази възможност. Не гласувам за никого в квадратчето, така че... Важно обаче според вас да отидат и да упражнят правото си на вот. Мисля, че да. Госпожо Маравиля, в театър вие играете ролята на госпожа министершата. Да. През 31-а година е написана тази пиеса. Тогава отново света е в криза. 1931-а, голямата депресия. Голямата депресия. Отново нямаме, отново сме отчаяни от света. По какво си прилича днес тази ситуация с пиесата? Ами това... Първо, че е балканска пиеса. Имам предвид, че на Балканите явно това е една цикличност, която сигурно още един век ще продължи, така ми се струва. Аз съм госпожа министерща, т.е. аз съм съпруга на министъра, избрания министър. Ириней играе моя съпруг в пиесата и за разлика от политиката, моята министерша от 2013 година си е на власт. Какво ви казва сега госпожа министершата на съпруга си в тази ситуация? Ами, какво може да каже тя? Тя единственото нещо, което иска е да бъде на власт. Да не пада. Да, той да не пада. да не пада това неговото правителство. Тя да е на власт. Да е отговорна за съдбата на семейството си, защото точно този тип пижман политици като нея единствено за... своето собствено благосъстояние се интересуват, а не се това, какво може да се промени. Имаме ли си пишман политици и днес? Ами да, за съжаление. Това са великолепни пиеси, написани за балканския менталитет, за балканските нрави. Или нашите Големанов, което е същия великолепен пример. Особено в една такава възможност на една относително млада демокрация, където има плурализъм на политическо мислене, партии и така нататък. Е много хубаво хората да знаят какво да правят, да правят избора си, но на всяка цена, пак връщам аз първоначалната тема, да отидат и да го покажат. Сега, разбира се, ние не искаме да се случи да дойдат тези министри, Големанов, които каквото и министерство да му предложиш, той казва просветата, няма проблем, пред вас стои един голям народен учител. Земеделието няма проблем, пред вас един голям български земеделец и така нататък, и така нататък. Аз много се надявам каквото и да стане, каквото и да се случи в това ново правителство, дай Боже да има такова, министъра на културата да бъде човек, който се интересува. Да си дойде във вашата разбира, територия. Който има отношение. А не, слушам някакъв такъв новоиздрупващ се депутат, който казва, ами аз бих станал министър на културата, ако около мен има един екип от много умни хора. Представете ли си, а той какво прави там? Ако кога? На сцената на театъра таланта е това, което може да те задържи и да привлече публиката при теб, на политиката какво е? Какво трябва да притежава един политик, за да може да
да остане на политическата сцена? Това е точно както актьорските умения. Когато ти си на сцената, колкото и да се опитваш да лъжеш публиката, не можеш да я излъжеш, защото публиката има много вярно око, има очи, уши, сърце, така че ти ако си с качества и с талант, тя ти реагира и те обича и ти я покоряваш. Същото и в политиката. Прекъсваме само за секунда, за да отидем в ЦИК при колегата ни Ева Костова. Ева, добро утро. Какво казва ЦИК за началото на изборния ден? Има ли нарушения вече? Видяхме проблеми на някои места. Добро утро. Да, всички секционни избирателни комисии към този момент вече са отворили врати. На места е имало известно закъснение, поради неявили се членове. Тази бройка обаче е била запълнена. Сега до мен е Русица Матева, заместник-председател и говорител на ЦИК. Разбрахме, че 10 машини не са сработили поради една или друга причина. Къде се намират те, защо това се е случило и какво предстои сега? Защо това се е случило, трябва да отговори изпълнителя. 10 са машините, за които в 10 секции гласуването е преминало на хартиени бюлетини по решение на Централната избирателна комисия. Основните причини са, че изобщо не е стартирала машината. В 3 от машините е изписало, че е подменен дневника, каквото и да означава това. Ще анализираме те първа. Мисля, че само една машина от тези, за които говорим 10, е показала различен хеш-код от удостоверение. Това е в Русе, така че и там е преминато на гласуване с хартиени бюлетини. За момента това е информацията. Мисля, че сега в заседанието в 10 часа има още за 2-3 места, за които чакаме документи, тъй като само по телефона е подаден сигнал. Изчакваме документи, за които трябва да изпрати секционната избирателна комисия, за да се вземе решение. Да, защото нека уточним, че минаването към гласуване на хартия може да стане само след изричното позволение от страна на Централната избирателна комисия. Що се отнася до жалби и сигнали, пристигнали при вас до този момент? До този момент няма особено много жалби и сигнали. Основните са за това в страната, че не са започнали работа 2 секционни комисии, но са подадени преди началото на изборния ден. Както и вие казахте, навсякъде страната изборния ден е открит на време и е започнало гласуването. В извън страната имахме на няколко места, но вече всичко е наред. За извън страната имаме и една секция, в която едната машина не е стартирала, но тя е секция с 2 машини, така че продължава гласуването с едната машина. Кога може да очакваме данни за първата избирателна активност? Ами след 11 часа ще бъдат първите данни, така че ще ги съобщим. Каква е вашата прогноза? Очаквате ли да бъде тя по-ниска, предвид, че машинният вот традиционно през последните няколко пъти, когато вече гласуваме с машини, е по-нисък? Аз не мисля, а и Централната избирателна комисия не смята, че единствената причина за ниската избирателна активност е машинното гласуване. Напротив, последните проучвания казват, че избирателите вече не се притесняват от машините, гласуват спокойно, а причините за ниската избирателна активност трябва да се търсят другаде. Значи се надяваме да обърнем тази тенденция. Ще го разберем след малко повече от час. Нали така? След малко повече от час данни за първата избирателна активност тук от ЦИК. Ева, благодаря ти. Ще очакваме тези данни. Вие сега виждате картина на живо, как ще гласува лидерът на ДПС Мустафа Карадая в Кърджали. Всеки момент той ще влезе в изборната секция. Виждате, до него е и кмета на Кърджали. Очакваме да упражни правото си на вот всеки момент. Доста по-рано от него това направи почетният председател на ДПС Ахмед Доган. След като гласува, сме готови и да пуснем неговото изявление на живо. Правото си на глас упражниха също така и лидерът на партията Български възход, както и съпредседателят на Демократична България. Пък ние тук си продължаваме разговора там, откъдето спряхме. Виждаме на места машините не работят, развалени са, избирателната активност към 9 часа според Галъп е 3,6%. Смятате ли, че хората ще отидат до урните да гласуват? Не знам. Не знам. Винаги има едно колебание в началото. Започва трудно. Винаги деня започва с надежди. Да, може да свърши с такива. Много често си казваме, то се знае, нищо няма да се промени, защо да отидем. Вие какво бихте им казали на хората? Да отидат. Понякога българин е непредсказуем.
Така е, да. А понякога той остава и изчаква до последния момент. Мъчи се вътрешно, защото се колебае, защото не е сигурен. Но накрая, в края на краищата отива. Мисля, че и сега така се случи, но след толкова години, толкова надежди вече на всички има дошло до тук. И безнадежността ги оставя вкъщи. Тя може ли да е по-силна безнадежността от надеждата? Ами възможно е, ако и сега нищо не се случи. Какво бе? Смеете се, обаче. Ами, да, то не е смешно. От друга страна. За съжаление, да, много трудна ситуация. Но виждате, че то в цял свят е така. Имам предвид и в Европа. Политическата система, да, да. Така че разбираемо е и тук нашите сънародници да се колебаят. Но откъде да знам, може би до вечерта. Колко бихте писали на политиците по актьорско майсторство, така като ви наблюдавате отстрани, като професионалисти? Ме не, те са непрофесионалисти, не са артисти. Може да ви кажа, да. Просто няма оценка. Няма оценка. Личи си, че са непрофесионалисти. Лош театър. И жалкото е, че се сравнява с това великолепно изкуство, каквото е театъра, за съжаление. То въпрос е не само да научиш един текст, нали, а как го казваш и какво има зад този текст. И въпросът не е да са харизматични, да се представят добре, да са елегантни. Въпросът е да знаят с какви идеи влизат в политиката, да знаят какво искат, да знаят как да се погрижат за сектора, за който отговарят, да имат отношение, да имат сърца, не уста, сърца. Ако България днес е постановка или филм, коя според вас е тя? Последен въпрос. Нямам идея. Постановка е и филм. Не знам, трудно е. Как се казва? Бог моя любов. Де, много ви благодаря за този разговор. А сега е време за новините в 10 с Даниела.